вие сте с Music Space TV, аз съм Елена Пенева и сме тук с Анджи, веднага след Сими, където тя пусна своята песен Кучка и много я харесаха продуцентите. Да, аз между другото, той моят добър приятел Ма. Ох, Ма. Ме накара да... Айде, вика, отивай тази страшна песен. Викам, а тя на български ще няма да разбера. То текстът е важен, нали, в тази песен, защото е прекалено култов, нали. Но пък от друга страна музиката си носи емоционал. Няма как един човек дори да... Има как всъщност дори един човек дори да не разбира текста, да усети настроението, което и се случи. Аз бях наистина много щастлива от този факт, че те усетиха и по гласа ми, горе-долу за накъде отиват нещата. Добре, кучка ли е, Анджи? Да го кажем сега пред камерата. Така, сега в понятието кучка, разбира се, включваме много съществени неща, като това, че това е една силна жена, която умее да казва не. Защото останалите жени, нали, които не са кучки, пак с къза почва думата, само казват да. Значи ти можеш да казваш не. Жена, която отстоява себе си и налага себе си, въпреки мъжкият свят, в който живееме, мъжете определят като кучка. Мислиш ли, че живеем в мъжки свят? Не постигат ли жените лесно вече? Много по-лесно нещата, които искат. Викаш, феминизма вече е толкова застъпен и силен. Може би, така видимо ни се иска, нали, да се виждат нещата, но се движат определено от мъже. Нещата се движат и са в мъжки ръце и е хубаво, между другото, все пак. Да не им се дава на жените. Не се знае какво ще стане, да, като преминат изцяло женски. Добре, какво може да стане? Най-лошо. Най-много да се оправи всичко и да станат по-добре. Добре. А винаги ще има някакви нещо, проблеми, търкания, така по-мъжки, нали сеш? Добре. Сега, знам, че си записала в LA и работиш с нов екип. Разкажи, с кого работиш в момента, какво се случва в последните месеци? А последното парче, което пуснах, е песента Ай-Ай. Клипа, на която е заснет в Лас Вегас. Така с хора, мисля, екипа, който съм снимала е изцяло от Лас Вегас, въпреки присъствието на някои българи, но които живеят там. Обаче оператора, който е тук на наша известна медия, който си живее и пребива в Лас Вегас, както и част от актьорския състав, който не го очаквах, защото аз направих кастинг, исках за главната роля бяло момче и разгледах един огромен бук, който беше пълен с красиви цветнокожи мъже. Казвам, не, не искам да е бял. И край на краща ми намериха един и той се казва българин. Български футболист от Варна, викам, прекрасно, работи там в фирма за тунинг на коли, много популярна така професия, нали, пич на преми колата. И така че главната роля е красивото момче е българин, което показва, че дори в щатите колко ти да търсиш, крайна сметка опираш, най-хубавите мъже са българските, това е. Си доволна от тях? Да, определено. Защото тук ги обвинява, че не са големи кавалери. Абе, много си хуй, нашите мъже са най-хуйте, да знаете, ей, момичета. Ти сега как го каза, се едно си пробвала всички други. Не, наистина не съм пробвала. Но ми е достатъчно така, колкото съм обикаляла по много места, бих казала, в Европа и не само, и Англия, и в Америка, вече да имам така гордо представя да добия за външния вид, задържането, начина, поведението, така, начин, по който се поставя един мъж спрямо една жена. Искам да кажа, че българите са си много добре кавалери и още, трябва да сме много, много благодарни и много щастливи. С това ще завършим. Да. Стига толкова четки, айде. Защото сега какво ще каже, те италянци са много бе, какви италянци са причина гелове, всичките са ни косички, ни всички ни клоши, не стават за нищо. Си. Моля. Супер. Аз зная, ти пак ще си с мене, да. И дори да те няма там, ще избягаш от мен.